Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Бреза, явор, туя, черен дъб, платан и бреза са видовете дръвчета, засадени от децата на подготвителна група Многознайко към детска градина Здравец. За важността на екологичното възпитание и идеята разговаряме с преподавателя госпожа Виолета Ламрева. Идеята трябваше да се осъществи още на пролет миналата година, че е заложена в годишно комплексния план, но поради пандемията не успяхме да я осъществим. И тази година, въпреки пак пандемията, не ни затвориха, което е добре, че можем да работим с децата и решихме, че всичко трябва да продължи без значение от ситуацията, която се създава. И в един красив момент, когато децата посадят нещо, няма как да го развалят после. Те се научават да пазят природата, а това е нашата основна цел. Знаете ли, личният пример, който давате в момента, ще окаже своето влияние върху развитието на децата? О, при всички случаи. И нашия, и на родителите, защото те прегърнаха идеята с тялото си сърце. Детската градина като цяло разчита на това. Да успеем да научим децата си да обичат всичко около себе си. Виждаме страхотен ентусиазъм в децата. Това, което правите в момента, смятате ли да продължите по друга форма? При всички случаи, всяка година. Ние няколко години насам залагаме на това да надграждаме традиции, на които сме поставили основите. Както благотворителните базари, които правим за определени каузи, така и съденето на дървета. Отворена остава възможността за последващи инициативи за засаждане на растения от детски градини, училища и обществени организации в парка. Но всичко това трябва да стане в координация с Общинска администрация Петрич. И накрая един поздрав от децата от подготвителна група Многознайко. Ако ви горещо, посадете дърво. Ако се боите от сушата, посадете дърво. Ако обичате плодовете, посадете дърво. Ако обичате птиците, посадете дърво. Ако обичате да живеете, посадете дърво. Се направите дърво, посадете дърво. От бъдещето за бъдещето. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.